Здравейте! Крията, която ще споделя с вас, е крия за спокойствие. Седнете с кръстосани крака, гърба изправен, рамената отпуснати. Докоснете длани една в друга, сложете ги пред сърдечния център. Затворете очи. Насочете вниманието си към това как вдишвате и издишвате. Вдишвайте бавно и дълбоко, издишвайте бавно. Вдишайте. Издишайте. Вдишайте. Издишайте. Вдишайте. Задръжте въздуха в корема. Притиснете дланите леко една в друга. Издишайте бавно. Бавно отпуснете ръцете. Отворете очи. Изпънете краката напред. Плетете пръстите на ръцете едни в други и ги сложете зад врата или може да сложите дланите зад таза. Повдигнете десния крак на 60 градуса от пода, от земята. Дръжте гърба изправен, рамената отпуснати. Гледайте в една точка, дишайте бавно и дълбоко. А тези, които са практикували огнено дишане, може да правите и огнено дишане. Дишайте бавно и дълбоко. Вдишайте. Задръжте въздуха в корема. Издишайте бавно. Пуснете десния крак, отпуснете ръцете. Раздвижете краката в колената. Продължаваме същото и с левия крак. Повдигате левия крак на 60 градуса от пода. Държите гърба изправен, рамената отпуснете. Дланите може да са зад таза или зад врата. Дишайте бавно и дълбоко. Който желае, може да направи и огнено дишане. Вдишайте. Задръжте въздуха в корема. Задръжте в позиция. Издишайте бавно. Пуснете левия крак към пода. Отпуснете и ръцете. Раздвижете краката в колената. Легнете по гръб. Сложете лявата длан зад врата. Дясната ръка е до тялото. Подигаме десния крак на 90 градуса от пода.
Оставаме в тази позиция, дишайте бавно и дълбоко. А който желая, може да прави и огнено дишане. Вдишайте и при издишване спуснете десния крак към пода, отпуснете лявата ръка. Сложете дясна ръка зад врата, дясната длан. Повдигнете левия крак на 90 градуса от пода, лява ръка е до тялото. Дишайте бавно и дълбоко. Или направете огнено дишане. За тези, които са го практикували. Вдишайте и при издишване спуснете левия крак към земята, отпуснете дясната ръка. Останете легнали по гръб, свийте краката в колената, стъпалата докосват земята, хванете с ръце глезените. Ако тялото не позволява в момента това, може да оставите ръцете до тялото. При вдишване повдигаме таза нагоре, при издишване го спускаме към земята. Вдишваме, издишваме. Вдишайте, повдигнете таза нагоре, задръжте въздуха в корема, задръжте в позиция. Издишайте бавно, бавно спуснете таза към земята, отпуснете ръцете, изпънете краката напред, раздвижете ги в колената. Дишайте, повдигнете главата, раменете, гърдите от пода, застанете на предлакътници.
Изправете се още в седнало положение. Седнете на пети, може да седнете на възглавничка и разтворете колената. Седнете в пространството между петите, изнесете горната част на тялото назад, ръцете докосват пода зад таза. Може да останете в тази позиция, дишате бавно и дълбоко. Може да смъкнете горната част на тялото още назад, като свиете ръцете в лактите и застанете на предлакътници. Или просто ръцете може да са още по-назад и да изнесете таза нагоре. Може и на предлакътници лягате. Правите няколко вдишвания и издишвания. И който има възможност, може да легне още повече надолу. Оставате в тази позиция, дишате бавно и дълбоко. Затворете очи, дишайте бавно и дълбоко. Вдишайте, издишайте, дишайте умерено. Бавно изправете главата, раменете, гърдите, застанете на предлакътници. Изправете още горната част на тялото. Бавно изпънете краката напред. Раздвижете ги в колената. Раздвижете и стъпалата напред и назад. Дръжте гърба изправен, рамената отпуснати. Вдишайте в тази позиция. Издишайте, наведете горната част на тялото към краката, като се стараете гърба да е изправен. Останете в тази позиция за няколко вдишвания и издишвания. Вдишайте. Издишайте, наведете се още малко. Вдишайте. И при издишване бавно изправете горната част на тялото. Раздвижете краката в колената. Бавно се изправете. Краката са леко разтворени. Изпъваме ръцете напред. Повдигаме се на пръсти. Гледате в една точка. Дишайте бавно и дълбоко. Дръжте гърба изправен, рамената отпуснати.
Вдишайте и при издишване отпуснете ръцете, стъпете с цяло стъпало към земята. Раздвижете рамената с кръгово движение назад, напред. Седнете с кръстосани крака или с изпънати крака напред, както ви е по-удобно. Отпуснете дланите върху колената, докоснете палец и показалец във всяка длан. Дръжте гърба изправен, рамената отпуснати. Затворете очи. Насочете фокуса на очите да е в центъра между веждите. Дишайте бавно и дълбоко. И насочете вниманието си към това как вдишвате и издишвате. Вдишайте. Издишайте. Вдишайте. Издишайте. Вдишайте. Задръжте въздуха в корема. Издишайте бавно. Задръжте с издишан въздух. Леко свийте мускулите на корема към гърба. Вдишайте. Издишайте бавно. Дишайте умерено. Бавно раздвижете пръстите на ръцете. Бавно отворете очи. Благодаря ви за споделената практика. Желая ви приятен, спокоен ден и бъдете здрави!